going to the bushes, to the wild, to the wild. Открихме множество гьолчета в планината. Виждаше се един голям на картата, но до него се откриха още 4 или 5. Сега ще отидем да ги проверим. На картата мисля, че открихме, тук има още един. Да, доста гьолчета са, 4 или 5, вътре в планината, хора. Не е истина просто. Тук има още един голям, значи стават 6 или 7, до него има още един. Мазал, ела да видиш, бе, човек. Ела да видиш, то вече е огромен. Скивай. Скивай го е то. Ето, то е гигантски. Ние сме някъде посредните, които съм бил. Не, ние сме в началото, а тук има още много, много избегай. Нещо му е лошичко, чай да го върна, че тук видиш ли какво става. И до него има още един, брат. Чай да го върна, че нещо му стана зле. Еге, е тоя. Да. Той, ние не сме даже на тоя. Видиш ли? Да, ние сме на... Ние сме много назад, а тук има още един така, така няколко са. Още един следващ. Де факто ние да, още един следващ. Тук виж има още един, още един. Ние са, аз се приближавам към нас. Сега ще ходим да ги обходим тия. И тук има нещо, но не знам какво има. Е, сега вече трябва да се приближава към нас. Виж, сега трябва да сме тук. Да, е това сме ние. Мицубиши карбон, някаква технология, която още не знам каква е. Twitch Special Scout, новата ми щукоубийца. Матко, това ще им кърти зъбите и на сомчетата, и на щуките. Те няма какво ги засичаш. Те са ми. Те са ми. Здравейте, твичери! Днес ще тестваме няколко нови примамки на фирмата Jackal, както и Blaster Shada. Е, това искам да ви го покажа. Много интересно. Слънчев. Най-яката храна за щуката, а този, който чупи клечки тук и смущава звука, е Васко. Той ще сготви вечерята, защото ние отиваме да ловим. За него май няма да има време, защото укъсняхме доста. Чили конкарне, този път с месо, защото миналия път се изложи и го направи без месо. А това, което аз ще тестваме, е новата ми въдица. Новата въдица специално за мен. Искам само да видите. Twitch Special. Специално за твичване на воблери с Mitsubishi карбон, стегната, скукодържач за примамки, който се прибира така, че я не пречи на влакното. Сега ще я тестваме с различни примамки, такива от 6 до 30 грама, да видим за какво става на въпрос. Пробваме я с примамки, след това ще я тестваме за риби и това тогава ще направя първото ревю, но днес и е сефтето. Наистина уникална въдица, поне на пръв поглед, сега ще видим за какво става въпрос. Айде, ходаме, че с Иво нямаме търпение да ги ловим. Тръгваме навътре в гората да търсим гьолчетата, които видяхме на дрона. Надяваме се да има костур и щук. Защо не и някой бас? Да, тук са два. Определено тук не е за един час, но толкова имаме. Сега да видим къде, на къде бяха останалите гилове. Яко гъби и следи от диви живот. Уникално място, което ще го посетим друг път. Не, може да му занесеме на Василий да сготви и да се натровим. Ако някой знае каква е тая гъба, нека пише в коментарите. Още една поредица от гьола са тук. Този е четвърти или пети, на който стигаме. Уникална имитация на слънчевка. Ще я тествам нея. Примамката е 7,8 грама. Сега слагаме 5,8, Jackal, склад минал. Не знам дали ще видите тук, но мисля, че тази въдица ще го накара да поводее това примамче. Само да направя демонстрация. Да, направо го кара да поводява.
и лети доста добре като за 5 грама примамка. Много интересен цвят, Magalon, Made in Japan, много хубава примамка. Да видим как ще се справи въдицата с 14 грама примамка. Това, което казват руснаците за тази въдица, създателя на Twitch Special пише колко грама ще може да твичне тази въдица, а не колко може да изхвърли. Това е разлика, такъв грамаж може да бъде твичнат от нея. И наистина сега ще пробваме, сега този е към 14 грама. Никога не съм ловил с тези. Една идея, по-скъпички са от другите японски примамки, но това са най-добрите японски примамки от най-добрия дизайнер на примамки в света все пак. И реших да си ги заприходих за празниците. Нятъко без никакъв проблем и съответно го твичва без никакъв проблем. Примамката ходи отгоре. Хвана ли нещо, е? Иво хвана костур. Ела да те штракна, ти направя яка снимка. Докато тестваме щукарските воблери, Иво хвана костур. Аз му казах да пробва на силикони, докато аз постам на воблери, за да не се разминаваме и поне един да хване нещо. И дори с 14 грама няма никакви проблеми. И го твичва и го води доста добре. Ехе, той красавец бе, човек. Много е хубаво. Брат, чай те штракна, той е уникален. Много е красив. Качваме на 16 грама с Marshmallow 100 Super Rolling Action Bait с по-малка лопатка от другите и гази доста по-плитко. 16 грамов с Marshmallow SP. 16 грама. Като го тупнете и след това се завърт уникално. Да, направо полудява и с тревите твичва. Уникално, да видим как го понася водицата. 16 грама. Замятан със всичка сила, без никакъв проблем, на края на гьола. Изключим, че сега е зима, хора, и штуките не обичат резкия Twitch, но лятото ще става интересно. Twitch Special. Е, това е въдицата на Twitch Fishing. Я да видя къде може да го пратиме. Без проблем мята към 30-40 метра. Слагаме още един 16 грамов, пак Fire Tiger, пак любим цвят. 115 Max Squat. Това се води от един от най-добрите щукарски воблери. Аз лично не съм ги пробвал. Имам колеги, които ловят на тях и то доста успешно. Дали е така, те първо ще разбирам. Целта на днешния излет е да видим как се твичват тези воблери с тази въдица. Завива при твич, завие половин метър и се забива водорасли. Това вече е 38 грама. Но и с нея нямам проблем с хвърлянето. Доста добре се движи, доста бавно и доста силно ми натежава леко. Ластър шат, готово. Виждам леговище на прасе. Това вече е опасно. Е, това са така налечените калища или прасешки бани. Ето вижте. Ето тук ришкат прасетата. Виждате ли го това? Е, това е леговище на прасе. Ето тук са му стъпките. И ето му и следите. Ето му и стъпките. Тук може да видите стъпките. Района е много див. И трябва да сме доста внимателни, защото има следи от диви животни. Вижте какъв бръмбър има под тази кора, хора. Някакво уникално създание. Не съм виждал такова. Син бръмбър. Уникално. Може би тук зимува. До сега такъв не съм виждал. Ако някой знае какъв вид е този син бръмбър, да пише долу в коментарите. Да го оставим да си зимува на спокойствие. Както знаете, сме по следите на голямата стъпка и търсим всякакви следи във всякакви диви места. За съжаление. Но, както е ясно на целия свят, никой не го е хващал и никой не го е. Не е много хора твърдят, че са го виждали. Но дали наистина е така? Но може да се каже, може би оттам беше по-добре да мина, защото тук е доста по-непристъпно. Тук е страната на прасетата, буквално. Добре, хора, ще мина от другата страна. Тук няма може да се мине. Едва успях да се задържа. Клона се щупи. Клона там се щупи, се обхазах. И успях да се хвана за тази жилавата клонка. Иначе си влизах тук, щех да видите прасе втори номер. Ще я направя втора кава на баня. И една от кутиите ми падна. А, ето го Иво. Направо се самозасече на тоягата, брато.
А? Не е хубава, малка. Ама направо се самозасече. Без да засичам яковна скалчето. Ело, а тук където съм паднал съм се разправ. Удари на мишката на Генчо. На мишока, да. Ми да, да, аз търся някаква тиха примамка, братле. Дето да не ги плаши, сещаш ли се? Значи, щом се самозасичате, добре. Тя се изстреля до тебе. Ама го удари. И го закова на джендъра. Лъга го, лъга го, лъга го и накрая я ковна на джендъра. Браво, бе, момче. Найс. Същия размер като моят. Браво, бе, брато. Ама бая се и баята лъгата. Мудна зимна штука на джендър. Уникално дърво, хора. Тук природата наистина уникална. Ще дойдем като завали сняг. Дойдохме в 2 часа, то в 4:30 се стъмва. Буквално сме за 2 часа, вече имаме 3 риби. Сега ще звъннаме на Васко да видим какво ни е сготвил. Общо взето се получи доста приятно излече, неангажиращо. Хванахме по една бърза штука. Обаче отдолу се оказа, че е гора от дървета, хора, а Иво скъса джендера. Това, което е най-ценното. Понеже ги няма, евентуално чак пролета ще ги имам налични, така че си е доста ценен и аз имам само един. Мисля, че имам и един резерв. И мисля, че имам и един резервен ми останал. Странно, че дори зимата пак удари на него. Васко звъни. Ало, какво става, бе? Бате, нищо не става. Що, бе? Що? Няма такова дърво, всички дърва са мити мокри. Значи ние мислехме, че ще сме капо, но Васко ще ни изготви, а то се оказа обратното. Хванахме си риби, но няма да ядем, защото се оказало, че всичките клони са мокри и не може да запали огън. Дими, къди, обаче не може да запали огън. А, Иво намери нещо, което не съм виждал от 90-те години, то явно и от това е от тогава. Я да го видим. Водка Мери Джейн, хора. Пак засечка. Засечка, хора, и се откачи. Ето, на канибалеца удари. Ето го, вижте как удари. Криздак. Ох, котио. Удари на 12 см канибал тази красавица. Видях я как излезна отдолу. Тук, както виждате, е гора. Е, тия стърчащите клони са дървета. Гора от дървета е долу. Просто гора от дървета. И затова мятам силикон с отежнение, понеже е 2 метра, да слезе надолу на дължина. Не смея да пусна бластер шада, защото е 40 лева и отделно тройката му отдолу. Ето го това пайкисимо. Малко горско штукле. Интересно къде е баба му на това, но продължаваме. Най-ме кефи, че тоягата си ги засича самичка. Хайде да го връщам обратно. Там виждате къщичката. Това е последния гьол, вече почна да се стъмва. Както и казах, тук е пълно с диви животни, така че е по-добре да изчезваме по светло. Имаме може би половин час, 40 минути назад. Така че е добре да се изнасяме малко по малко. Васко докъде е стигнал с готвенето, защото май ще ядем реър или аланглет. Ало, ко става, бе? Ало, да? Ще се яде. Е, супер, и не сме и капо, и ще се яде. Пишем излета успешен, брат. Айде, идваме. На Иво гегата е с гъба, против вълци. Точно така. Айде, давай да се прибирам. Не сме капо, а и май ще ядем, което е още по-добре. Малко укъснихме и това беше груба грешка. Трябва да видим откъде беше пътя. Да видим дали ще успеем да намерим пътя. Но хубавото е, че щом има прасета, Иво, има и вълци. Ти поне имаш яко гег. Чай, че нещо като ти шушка леко. Чули го, бе, брат? Тоя път чули го. Ще ми се щупи и клона. Ама чули го, бе? Чули го. Ама... Птица беше. Птица беше, брато, ама... като такова, като птеродактил изпърча. Изплаши ми клона. Изплаши ти клона. Да. Значи тоя клон ти се щупи от пърхането на птица. Какво остава, ако дойде бълка? Брато, ако така, преди малко ще се откаже. Котио, каква хубава мръвчица. Рай. И
да останаме да къмпингуваме за вечерта, за сутрешното калване. Но и на тримата жените се обадиха и в момента сме в жестока грешка, така че утре няма да има сутрешен риболов. Кой ловил, ловил, кой ял, ял. Това беше от нас. Сега само да изчакаме, хапнем и ви кажем дали е вкус на манджата. Много е топло. Да, я ще ръпна. Абе, много е топло, от огъня го вада. Да, я ще ръпна. Екстра. Слай, слай. Телешко. Оие, бейби. Аланглендце, соса пръска. Ако се позабавим още един час, може да си може прекръстиш канала на Camp Cook and Divorce. Ще направим дивос тим. Outdoor ще бъде тотален. Homeless дивос, бойс. Това има вътре, бе, някакви лешници ли са? Не, лешници. На хуте, да. Заповядай. А има ли мръвка? Е, не. Чили син карне, не има да взема повече. Ей, това кайма ли е, бе, брат? Е, ми телешка кайма, пръскълце на телешко. По равно количество. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите червения бутон долу, този големия, сритайте го, ударете един лайк и споделете това видео с приятели, на които смятате, че може да им бъде интересно. Нахранихме се добре, сега изчезваме, хванахме по някоя риба за 2 часа и половина, предоволен риболов, тествахме нови примамки и нова въдица, за нея ще има ревю след 3-4-5 месеца, когато наистина мога да дам оценка на самата въдица. Яко, чудесно. Вижда се луна, луна, гора, небе, гьола не се вижда много-много и огън. Е, това му трябва на човек. И риболова.